Леко там отзад антената на телевизора. Ма, опрял съм камера. Тук сега се движите, чакайте. А тук ви замръзи направо стоп кадър. Сега стоиш направо. Вари си, жена, нали? Прави нещо. Ами аз... Вариш не, вариш ли си стоиш? Сега там съм се. Ами там се стоиш. Виже, отде видя ли като се... Тук стоите сега. Тук стоите, тук сега почва да играете те да се кичете. Тук си продължавате, ти какво си правите? Виже, повече да като гледам така, като седя тук и аз само рекох тъй. Ето и. И като да ми каза, става тъй като се да направи тъй като на Боб и аз от там се задвигам. Не, като на сръбските такова ли? Да, ама да точно там той тъй бавно се движи и му замята късата. Тя да бъдат кокерата. Я направи сяло на идеята, тък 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 ясна. Дате, е от датата тук, траки. Датата... О, датата е отгоре. До лампата не е, на капачите. Дата. Циганки. О, чакай, чакай да... Сега го блокира. Стой. Е, как си да там? Всеко трябва правя. Сега още път да си. О, виж как прави на филми ти, бе. Нали правят тъй? И приказвай, то си смеят ли това работа. Добре, чай се. Сега блокирай, блокирай. Добре, не, а те се смеем. Чакай, ма то спира сега, спира. Чакай, махни, махни сега. Айде, ако ма то се снима мъжене, то не си справа. Знаеш как да спира на място сега? Само говора. Еми, само говора и стоиш на едно място. А па сега си падна. Яка се образи там, замрази. Напред, като ти имаш чаша, вика, не, спрете, не? Сега май го спиш. Като снимка стоим. Нали на филмите те и правят такова тъй. И сега, на къде да заместиш ти седиш там? Сега пак. Сега е пъде малки чечи. Сега вече са две, бавно са две. Дай игре малко да виж, че то са били забавни. А, не, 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 не. Тук не, не, казах не. Тук е моля, моля. Жени, тук е изпълнение. Пази са бе, кали. Ева, не си. Бавно, бързо са две. Ето е. Изведнъж батка да седне на моето място. Ма като спреш вече. Ама да спреш и говора. Ама към първо да те спре. И да спреш. Да ма спреш на място и говора. Не, не на място. Спираш и изключваш от там. Но то не се изключва. То не, то се спира само, бе. Ай сега. То стоп кадър, ай кали мъжене. Мащте се. Сега два пъти натискаш по-бързо. Сядай ти сяда. Ти сяда, брат. Ти сядаш там. Ма не местиш, нали? Не. Ме то на място, то няма. Да, да, има, има. Кали, а ти? Да. О, стопли ми го, първо, чакай се. Да кажем те сега. Чай сега, снимай празен стол и изведнъж аз ще появя след той. Веднага трябва да се натисне, втори път. Тази го гледай сега, снимай празния стол. Дай сега се помести от там. Иди до нея. Ай, чай, чай, лайва. Ама не мисти камерата, защото не се не става интересно. И аз сега снимай празния стол. Ето с. Я го пригърни. Пригърни, да станете мирни. Ай сега да дойде и аз там. Не, да снимам. Ай сега спри и аз да дойде и аз там. Спря ли? Иде тримата ви снимам снимка. За портрет. Чакай да го направим цвет на снимка. Ай, аз спред те. Ай. Какво? Искате ли да ви снимам? Ме нищо, то те направи да направи. Направи ли снимка? Ма ти да те не мърдала още. Чакай сега, къде да направим? Те сега да тръгне тук. По-бързо тръгна ти. Ама то тук тръгва, ама тук другото. Един-два пътя. То другото. А, аз между вас най-голяма. Няма смисъл наредили те на тази шишета. Няма смисъл наредили те надолу. Ти понеже си по-лиск. Може се ради по-големина. Ми после не иска вече. Баш, е, ма от тебе съм. Няма казах от него. По-височина, по-големина е, по-гоща. Я да и аз да го направя това, дето... Са си счем. Я да, да, да. Майката мали, ще сжумял. Ай, сега мина, бъдам.
Какво си смешен? Чакай, че майка да пиши бавно. Дръж. Какво? Дай, да се снимам без твинка. Аз пригледа тя, сега се снима, жен. Стига, че тя се ръпи. Не те да мъчеш за разхожа. Ама е смисно. Виж? Трябва да ти за сила да го кажеш. Вие подошло на гости и вие го снимате. Няма, ние само да пробваме. Да, си вари, май. Чакаме си. Аз по една клянто ще върли да вземе. Е, верно, жие земите биевите. Но то да не е дошло. Гаси, гаси. Стига да бъде. Свети лампа да не бъде. Пипо, какво правиш? Ва мъки. Виж, па чакаме ти каза направи. Виж, той джок. Не го мени. Али, бе, няма, стери му гаси. Махай! Ела гледаш сега костава. Yeah. Чакай, ела да гледаш костава. Да, иди, влизай. Влизай, мадам Бъртефа една дига, малко да видим някакви работи на гъсе. Бъди от тата се облича на топло. Ой, батериката мръдна. Една черта замина. Три. Подмива ме пак да видиш. Къде? Но и... Не мой като. Ти един път го бутнах освети, другия страна. Но и предното какво прави? Да, предното да... път се освети силно. Но то не е само, че освети ми. Не става пак да ти забавим движение. Нека. Сега си напълно осветил. Мешки забавим движение. И като там ести така трепери. Нека да видим спаталовко по куркане на смелият стан! Но е нищо. Помниш си, когато ми отказаха това да спора на Спанко Панго и се гмурнахме? О, 10 000 стъпки, приятел! Това наистина беше опасно. О, за цепорите задничка. За секунда стопка. Чакай сега, тук какво стана? Стой се. Това е са на половината? Ага. Е, какво дава на другата половина? Чакай сега. Кит, време да си ходим. Освен да се стои се. Малките хора, Кит, не позволявай на малките хора да те спрат. Не се пасим копък за колени. Чакай. Добре, момче, хайде. Всичко са къде. Ще се видя скоро вас. Много чуваш. Момче. Или ето с Калин там двамата? Те приближи ли го? Къпиш ли така? Да, приближи ли го те? Казва, че съм един на милион. Че ще спечеля много пари и ще... Айде, ще се вари. Чакай да видим тук какво става. Чакай, ще го пуснем ти. Стойте те. Лека нощ, аз. Я наполовина тук. То много работи пред. Дай чертът така наполовина. Ме не мога да гледам как става. Как мърда спираш, да тупаш? Ай, че ще... Той е доста развълнуван. Губе, губеки! Този дан театър губее на бял кон, но ще отвее кит за винаги от моя живот. Кит наистина е дълън. Аз ще бъде да разгъна. Може би е създаден за нещо по-добро от това да разнася товари. Наистина е това. Кит, да стига. То се снима, не стоите. Никога не съм те видал да се предаваш за твой. Да? Да, ще си върна това момче.
И стига, ти изтощаваш тези лампата, те е много. Но две чаши остана. Пътте лампата. Гаси га, да, а угаси га, що пърши? Две чаши всичко остана. Да ти да няма харесвам ти. Нищо няма да си ги пътваш, знаеш кой е. Там нещо старт имаш, ево го. Хайде зареждай, приготви самолета. Ние с Кит имаме да ходим на много места. Чака ние и доста работа. Не мога да сме на тениците. Ето ти ги буташе на осладове. Ego, тук води нещо. Минаваш на черти, които е минава. Видали, че успя? Разбудвайте! Ей, хората за това си плаща. Дам ти работа. Аз съм на небето. Знаех си, че ще ти хареса, е. Искаш ли да доведеш при мен? Да печелиш пари? Виж като гаси лампата и па се върна чата. Лампата лапа ток. Ако кита се появи... Той ще се появи. Ще се появи. Ще дойде всеки момент. Боже, прав! Правте! Ти умираш, пап. Чукай по тър. Засечено направо ката Апи. Я дай на такова на мрежето. Да, да. Ама превключи нагоре. Да, да. На хаферите наистина. Ми хапи ми нещо ки дръжко ти нима. Ми то може да е та хапи. Нади, но пащица се. Цял филм му останете. Благодариш. Дали да какъв тако... Какво кот има. Ама дзе... Не е тъй реш, то отраска. О, Боже, доплашил, а? Оплашил, Кит. Оплашил е слабо казано. Балу, тук е. Тъй, тропай, тропай по този този. Виж, това е защитното събитие. Казвам, че няма смисъл да се поемат рискове, които не трябва да се поемат. Ето, долар на седмица, това има ли някакъв риск? Остави го, бе! О, Кит, събуди се! Ще отраска наистина. Трудна драска. Да, драска, той ми се е забил. Няма, там беше брат. Не, де! Не го натискате! Слушай, той ти пълни главата с глупости. Той е... Не го шашвайте. Стей го да видим то, да видим кожа прави. Стей го, не ти. Сам се става кожа да пъта там. Мърдай си пръст. Кит? Ох, лека нощ. Yeah.
Кажи под 100 да видиш. Чакай! Да, да, така, така, да не го аз не така да ви почитате ли? Не, не. Татка. Ето тук съм дал на тези да трикаш, къде има то нещо, мигаш то ти. Мига ти. Ти ще вариш ли къде не се къпиш? Ти ще вариш ли? Бете ти да прачи не от светлината. Ние, другия път не. Може ли да ви представя посланник да ви? О, Катьона! Стойте, Калина, там си. Калина, стойте си. Зачем? Няма. Стой сега ти. Какво е това на маса? Стража! Доволете този зяр! Е, тук е някакви вълни скам. Ефекти. А? Някакви ефекти са местници. Сама. Жене, стоя сама. Жене, чакай да жене сама, стой се. Стой се. Ай, продължай тя са бити. Ама без мен. Или с мен. Аз пред са не. Аз тя. Ще щупите ме. Ески, каръчки. Ого, ема ли си бойте ли? Добре. Стига, ме обиждам. Я дали два трича, Мара, и разби нос. Как му удариш, как му удариш? Ай. Значи му удариш. Добре. Е, нега така, нега напреди. Но стина му. Една душица. Как местната французка. Вашата е била. Не беше имена. Французка. Орел. Калина орела. Не знаеш ли, дай се ръка да дадеш. Давай се. Ай на канал. Турнира снимай. Аха, не. Аз съм две. Ай. Жене, ало, удре. Жене! Ко? Ало, удре. Ай, ай, на, на. Давай. Дискурифицирана. Не мога ли си? Аз му заболя ръката. Аз другата, ай. О, слявата е птенна. Не, аз мога му е. Е, давай сега, да е малко, кучава.
дай си на ръка, вижка. О, ма не си е ногти. Няма те. Аз дай ръка да те да грана какво. Трябва ти да дам да стъпиш това не. Може такива ногти да играеш? Я бъде си трябва да тежко. Това те има прайси. Цяло лято и зима. Ще кажа, че се крафта, бе. Ще хани няко болец от тия копти. Знаеш, под ногти ти какви мръсни. Виждай са ми са само, най. Чуваш ли някакво? Това се измихне, да. Няма го буташ вече, с ръкавица са. Не, какво става си, бенни? Дай някой кинта. Не на кинта. Приближи и застопори. Аз стига ли да бъда да ми се дрехте? Колко степен да е тъда? Лява... 272 лева. Бързо. Мама! Можеш. Не е така. Чакай. Гледай сега къде стане. Калин, дай му за очи за котята. Ей, тоже бъде. Писи, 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 писи. Що е се? Ей, пускаш пак, но не да е чертът. Стой там. Бабки, пис, пис, пис. То си го взима сега. Айде сега снимаме вас. Учас. Мени го, мени го сега, мени го. Чува, пак искаш пак да го туря? Колко пъти може да се тури? Мой по сто скада. Мой не може в том. Ебре, има турен гост, сега пак го турен, докато е до вас било. Сега го махам пак. Това не може за нас. А? На мое има било, по нас не няма. Няма, колко пъти искам сега си го турен до вас? Ма само по тебе няма. Ма сега че изтрих. Да, да. Точно така е разбрал къде става. Ми... Знаеш какво ще направим? Да сложим котито и да го спреш и да майним и после па да пуснем кафе, да изчезва. То трябва графика да научим.